Ран Босилек, косе, босе. Направило си косенцето босенце до гнезденце. Снесло си яйчица. Дошла кума Лиса под гнездото и рекла: косе, босе, дай ми едно яйчице. Дойдоха ми тата и мама на гости. Ще им направя чорбица. Косенцето й дало едно яйчице. На другия ден пак дошла кума Лиса и рекла: косе, босе, дай ми яйчице. Дойдоха ми кака и бате на гости. Косенцето пак и дало. Днес тъй, утре тъй, останало на косенцето само едно яйчице. Дошла пак кума Лиса и рекла: косенце, босенце, дай ми яйчице. Нямам, Лиске, отговорило косенцето. Като нямаш, тебе ще изям. Заплакало косенцето, дало си и последното яйчице. На сутринта минало куче през гората. То видяло косенцето, че плаче, и попитало: защо плачеш, косе, босе? Как да не плача, кученце? Всяка сутрин идва кума Лиса и ни взема по едно яйчице. Вземи ги всичките. Не можах да си отвъдя пиленца. Тази сутрин пак ще дойде. Нямам какво да й дам. Сега мене ще изяде. Не плачи, косе, босе. Аз ще се скрия ей тук в шумата. Като дойде кума Лиса да тиска яйчице, ти й речи: нямам, Лиске, яйчице. Ей, там в шумата има кокошчица. Вземи нея. Кучето се скрило в шумата. Дошла кума Лиса и рекла: косе, босе, дай ми яйчице. Нямам, Лиске, яйчице. Имам една кокошчица. Ей, там в шумата. Ако искаш, вземи я. Кума Лиса се зарадвала и взела да рови в шумата. Кучето изскочило и я подгонило. Тя бяга, той я гони. Тя бяга, той я гони. Тя бяга, той я гони. Най-после стигнала до дупката си и се скрила. Кучето стигнало пред дупката. Чакало да се подаде кума Лиса да я хване за шията. Кума Лиса не знаела, че кучето варди вън, и взела да пита краката си: я кажете, краченца, как викахте, когато ви гонеше кучето? Беш, Лиске, да бягаме! Беш, Лиске, да бягаме! Мили какини краченца, кака ще им купи чехлички? Ами вие, очички, как викахте? Беш, Лиске, да бягаме! Беш, Лиске, да бягаме! Мили какини очички, кака ще им купи очилца? Ами вие, ушички, как викахте? И ние тъй викахме: беш, Лиске, да бягаме! Мили какини ушички, кака ще им купи обички? А ти, опашчице, как викаше? Дръж, куче Лиса, за опашката, дръж, куче Лиса, за опашката. Тъй ли? Чакай да те дам да те изяде кучето. И кума Лиса си подала навън опашката. Кучето я хванало за опашката и почнал да я тегли. Лиса дърпа навътре, кучето тегли навън. Тя навътре, то навън. Най-после я издърпало и скок върху нея, разкъсало и кожухчето.